Да видим какво ще first пикнем. Patchwork Banner, като че да е най-силната карта тук. Тем, който те фиксва и те рампва. Няма как да е лошо. Какво друго интересно има тук? Рейдър, Village, евентуално тия PDP, ако се в PDP. Абе със сигурност банера е класи над останалите карти. За нищо друго не е за first pick, така ще го кажа, освен банера. Това е път. Byway Barterer. Ще говорим за first pick-ове. Тази карта е тотално бомбастична. Винаги я играя с голям кеф. Сега, тук пускаме ментор и поливала, което означава, че си затваряме жабите, най-вероятно. Може би пак искаме да сме иззет с този старт. Ще видим. Два тека от да траша или Harvest Right Host. При положение, принцип Host е по-силната карта от Take Out the Trash. При положение, че вече съм взел Byway Barterer и със сигурност искам да го играя, т.е. Barterer е много по-силен от Host и Trash. Просто се взела Take Out the Trash, защото искам да съм червен. Ще видим нататък какво ще стане. Имаме Builder's Talent, Pearl of Wisdom и Alania's Pathmaker. Това, което може би трябва да направим, е да вземем Pearl of Wisdom и да се опитаме да си играем и Z. Продължаваме да вземем Pearl of Wisdom. Имаме Wave Rider и имаме Brazen Collector. И двете са страшно силни за декани. Но Wave Rider е Otter, така че ще взема него. Тук е между птичката и Fountain Bella. Това е Otter, I guess. На кого говориш? На кого? Вестник си записва. Да, ама нищо не показва. Сега ще споделя екран. Теб ти нямаш. Да. Стана малка мистерийка. Майка в дърмик. О, и Z. Yep. Сейф бет винаги е свободен. Така е. Добре, Into the Flood Maw е доста добър спел. За това, което искаме да правим. Маската е Otter. Така ще го взема. Да дойдат уния с Offspring, дето правят демидж като каснеш non-creature спел, да видиш какво ще се случи. Няма да е на този пак. Със сигурност. Но това ще го играе. Do
I guess. Еми да. Заратустра изчезни от тук веднага. Значи искаш със сигурност да приоритизираш Otters. Така. Така че имам един мейлотър, който ще го играе. А този го познавам. И този не е лотър, ма ще го взема. Не. Навик ли? It's a trap. Тази карта, ако знаеш колко е добра в тази игра. Много добре има и Pearl, ма той ще завърти сигурно. Мисля, това виждал ли си го, Попле? Да, играли сме го. Много е добро. Не, това не сме го играли. Играли сме другото. А, другото ли га? Чакай. Госип става. Това не си го виждал, Попле. О, шит. Това е много добро, е. Да. Това е брутално за дека. И все пак е реал. Още едно саска брю за нас. Да, бе. Мисля, осъзнах, че в този дек колко повече такива ефекти имаш, които ти играят две карти, толкова по-добре. Аз ти казах мина и по-минали. Абе, от предишните пъти, ама ти нещо не ги тачеше тогава. Преосмислил го. Нещо Енгуери няма топът. Не, няма. За сега. Това е едно 3. Нещо друго има ли интересно? Въпреки, че то не е Отър. Това е интересно, ама Твърде много интересно, ма за някой друг. добре. Антикс има тук. Имаме Антикс, имаме Chip от Slinger, имаме Light Shell Duel. Било меч, всичките ги искаме. Да. Дуото е яко, защото ти оправя дровете и ги с прowess. Антикса е супер якия 2 дроп. Ще взема Антикс, защото... Анкомана. Не, за- Анкомана ще вземеш в случая. Да. Той двете са Uncommon. Да. Ма ще взема Антикс. Защото имам Така Patchwork Banner, който ще казвам отър за него. И това са Да. два отъра. Какво имаме тук? И още едно дуло имаме. Имаме още едно дуо. Енглър. Ето го е. Губатко. What? Добре. Смисъл има Антикс тук, ама ще взема просто втори стор, че съм чала. Да. Смисъл. What the fuck? Шорап. Шоръп, окей. Първо. В Wisdom. Сайдборд. Заратустра, махни се. Мао. Какво искаш? Тук нищо няма да играя. О, майко. Holy shit. Екстра rewarded. Ама Lizard не може. Според мен трябва да не го избереш. Lizard е, да. Да, трябва го... Не може да го вземеш това. Не ни работи с геймплана, не печели ценни секунди. Убива ги по-бързо.
Тук имаш шорап. Може би втори шорап. Имаше и спел Джарли там, какво беше? М. Имаш шорапа като че ли. Шт. Заратустра стига, бе, братче. Тук ще взема втори драфт. Не знам дали ще го играя. Runaway има тук. Не знам обаче дали ни трябва. Портал май е по-добре. Имаш Портал е крап, файн. имаш такова. Портал е файн, I guess. Имаш неща. О, идеално. И на мен там ми отидаха. Този другия червения веднага се отива от дека. Този точъкъл най-вероятно и той ще си отиде. Това портал може би към момента не е чак толкова добър. То е. Защото нямам Дуото, Poison. дуото, какво е Имам дуото? Dual Crap и Wave Rider. Това са ми неща. Да, и такъв Алана, ти го разкара. Евентуално. О, Енгор, идеално. Не знам. Може да си спасиш нещо. Може един шорап. Не, няма да играе. Шорап може би. Но грото няма да ми е излишно. А то даже не влиза тапното. Не да влиза тапното. Смятай. Да, вземи го това. Това е за сайдборд. Махни се. Още сайдборд. Заратустра. Какъв е то 3-2? Всъщност не е лош. Изобщо. Изобщо не е лош. Но имаме доста по-добри карти, ми строя. Така, това е into consideration, това е into consideration, Кое е това? това е into consideration. Не ти виждам мишката. Сега, Изключително най-тъпата карта тук е маската. аз ама нямам две дропове толкова. На две мана мога да играя Маскот, Антикс, Саска Брю, Take Out the Trash. Махна патмейкъра. Определено. Майндтвискъра не е отър, това му е проблема. Значи не е лошо, но... Кажем, ще го махна и него. Разкара един даундрафт. Да, Мисля. съгласен съм. Point to the flood mo. Клас. Заемна мана. Ама за опонентски. Моите не могат да си ги връщат.
Трябва да отрежем 3 карти още. Трябва да М. отрежем още 3 карти. Може би сплаш портала ще го махна все пак. Мисля, че мога да кътна една земя. Какво ще е другото? Не знам. Честно казано, не знам. Това, към което ме влече, е да кътна едно дуло. Не, с тази глупост стават бая солидни. Знам, че е много добро с Flame Color, но ми се струва, че Не само с фленкора, и с банера. с банера. Ема, аз ще атакувам ли с него? Така да кажем. Бе, 2-4 е доста солиден статлайн. Еми, Ти си реши да има... Мен ме влече към маската. Аз си го... кътна маскот. Мога и да го Абсолютно кътна. нищо не правил, освен че е отър. Буквално. Мога и да го кътна, да. Добре. Да видим.